Здравейте, прекрасни! Много се радвам да ви видя отново. Радвам се, че посещавате моят YouTube канал. Благодаря ви за всичките добри коментари, които ми изпратихте. Наистина за мен също не е лесно. Аз също се притеснявам, естествено, като говоря. И просто се надявам да мога да ви предам хубава информация или по-точно кое съм научила в живота ми, за да може да ви направя живота по-лесен, защото повярвайте ми, на мен живота ми стана по-лесен, като започнах да прилагам тези техники, които ви казвам. Днес искам да поговорим за силата на думите. Въобще букви, думи, звук, всякакъв вид звук има вид вибрация. И да кажем, ние казваме, че някой човек е красив или някой е грозен. Това са две различни думи с две различни вибрации. Едното е позитив, другото е негатив. Между другото, в Америка правеха много интересни експерименти. В едно бурканче слагаха ориз, на което пише любов, а на другото слагаха ориз пак с вода, на което пише омраза. Познайте кое беше развалено първо. Това, на което пишеше омраза. Тоест всички думи, които ние употребяваме, зависят буквално от нашата настройка и нашето виждане и всъщност всяка една дума, която използвате, сега ще ви дам няколко примери, играе огромна роля във вашия живот. Да започваме направо с примерите. Да кажем, вие изобщо нямате добра връзка, не сте срещнали мъжа, примерно сте били на гледачка и тя ви казала, няма да имате, примерно, през целия си живот добра любовна връзка. И вие сте го повярвали това. И всеки един мъж, който вие срещнете, си казвате, няма как да е истина, няма как да ми се получи с него. Или пък да изключим гледачките, да изключим това, да си помислим, че вие имате някакво такова вярване, че всеки мъж, който идва във вашия живот, е дошъл да ви нарани. И вие, примерно, си казвате, той е плейбой, той сега е дошъл да си играе с мен, не знам си какво. Вие автоматично привличате това, което казвате. Да кажем, аз казвам, нещастна съм в любовта, винаги ще съм нещастна. Момента, в който вие кажете, винаги ще съм и негативност, вие, повярвайте ми, ще сте това, което вие казвате. Между другото, имаше много известен мотивейтър, спикър и американец беше и той обясняваше, кажете кои са ви приятелите, искам да видя човека как разсъждава, какво казва. Да, мисля, че и Доналд Тръмп го беше казал, сега се сети. Той беше казал, едно момче от публиката му е казал, аз съм голям кърък. И той му е казал, ако ти повярваш, че си голям кърък, ти си кърък. Тоест всичко, което ние казваме и ние повярваме, ние ставаме. Да кажем, защо има много позитивни утвърждения, ако казвам и всеки ден, аз съм успешна, аз имам пари, аз мога да си позволя всичко, аз съм щастлива в живота ми, аз съм слаба, аз съм не знам си какво си. Вие вече го вярвате, че това е така. И реално това привличате. Да кажем, когато вярвате, че вие сте красиви, най-вероятно привличате красиви дрехи, привличате някакви коментари от някакъв друг човек или мъж или жена, или няма значение кой е около вас и ви казва, днес сте много красива или днес сте много красив, но истината е, че вие първо сте го повярвали. Да кажем, вие сте момиче и си мислите, че сте грозни, а вие може да сте най-красивата. Обаче, понеже излъчвате такава негативна енергия, хората даже може да не ви забелязват, да не забелязват вашата красота, защото наистина всичко, което ние вярваме, мислим и казваме, влияе върху нашето аз в момента. Да кажем,
Аз имам редовни позитивни утвърждения и си казвам, че съм успешна в работа ми, което съм. Казвам си, че имам най-прекрасната връзка, казвам си, че имам абсолютно всичко, което съм желала от един мъж в този мъж, който съм в момента, и като цяло си манифестирам и си казвам неща, които искам да бъдат, и понеже ги вярвам, те дефинитивно ми се случват. Тоест, да кажем, че вие нямате добър професионален живот. Направете си го, казвайте го всеки ден. Аз имам добър професионален живот, аз съм много успешна, аз ще имам 1,000,000 на година, или аз ще имам 500 на година, или аз ще имам 10 000 на месец. Не знам, каквото вие искате, казвайте го и го повярвайте. И между другото, думите, всяка една дума има вибрация в нея. Тоест всяка една буква, примерно С е с ниска вибрация, А е с висока вибрация. Това е като вокалите, ако сте учили по музика, нали, буквичките как се произнасят. Така че има и закодирани думи. Между другото, Елизар Хараш, него не го гледам редовно, но специално интервюто за думите ми беше най-любимото, и понеже аз подбирам думите си много давна, беше уникално да чуя какво обяснява той специално за думите. Така че ви препоръчвам, ако имате възможност, даже без формат се коментира в програмата, но изгледайте Елизар Хараш за силата на думите и какви думи може да използваме, за да привлечем по-висока вибрация. Между другото, има кодирани думи. Аз в момента съм ги забравила, но ги бях записала някъде. Не ги използвам редовно, защото реално не ми се налага толкова. Аз имам доста изчистен речник. Между другото, когато някой клиентка дойде и ми каже: много съм грозна, много съм... Сказвам: не ти позволявам да говориш така за себе си в мое присъствие. Ти не си така. И ако ти повярваш това, което ти казваш, ти ще си. Обаче аз не те виждам така в моите очи. Може би и твоя мъж не те вижда, може би и твоята приятелка не те вижда, може би и децата ви не ви вижда така, или майките, или бащите ви, няма значение. Между другото, ние жени сме много комплексирани същества и искаме винаги да сме перфектни. Не е важно дали сме перфектни, важно е каква енергия излъчваме. И третото, което е много важно, как се чувстваме. Как се чувстваме? За да се чувстваме добре, естествено е добре да използваме позитивни думи или думи, които са заредени с много позитивна енергия спрямо вас. Друг пример... Да, имаше една приятелка. Да, сега той пак ще ме излъже, пак ще ме изостави. Тя даже още не му дава възможността да го опознае, но понеже тя има вече очакванията той да я излъже, тя вече го и казала и започнала да манифестира. Между другото, мога да ви кажа от личен опит, че всичко негативно се манифестира по-лесно, отколкото хубавите и позитивни неща. Защо е това? Както виждате, ние живеем в много гъста енергия. Нашия свят е по-скоро негативно настроен, отколкото позитивно. Защо всичко това е просто енергия? Не хората са лоши, просто енергията е такава. Но да речем, че всички повярваме, че живота вече е прекрасен, че има рай на земята, и ние просто го вярваме. И повярвайте ми, ще привлечете 90% от случаите. Не казвам, че всичко е на 100%, няма никога нищо на 100%, но 90% от случаите вие ще привлечете подходящи хора за обкръжението. Хора, които ви харесват. А ако вие сте настроени, че вашите приятелства няма да станат, че ще бъдете отхвърлен, че ще бъдете използван, вие вече сте се настроили. Защо е това? Това е от стари травми.
Ако някой човек ви е наранил, не означава, че трябва да обвинявате следващия човек, който е дошъл. Да кажем, вашия мъж преди това преди вашия мъж някой друг мъж ви е изневерил. И вие всеки ден насаждате някакви чувства във вашия сегашен мъж, че той може би ще ви изневери или че му нямате доверие. Тоест, вие обвинявате този човек или този партньор за предишния. Или за приятелство, или за член от семейство, няма значение. Ние започваме някаква връзка с някой и ние имаме някакви очаквания. Да кажем, вие идвате при мен в салона и аз знам, че имате очаквания от мен. Какви са очаквания? Аз да ви направя красиви и да се държа адекватно с вас, да съм коректна към вас. Да, като цяло 3-4 важни очаквания имате вие от мен. Или, не знам, срещате ме навън, имате очаквания, окей, тя е красива, сигурно ще говори красиви неща, изведнъж чувате аз да казвам нещо грозно. Не знам, някой псувам по принцип, не псувам така, че едва ли ще ме чуете да изговарям такива думи, но ние имаме много очаквания от хората. Та така, ако искате да станете цар на вашата уста и на вашите мисли и на вашето сърце, трябва да използвате чиста информация. Спрете наистина да обиждате от А до Z кой какъв е бил. Не използвайте такива думи. Оставете ги те да си бъдат каквито са. Какви ли не животни сме използвали, предпочитам животни, отколкото други негативни думи, но да кажем си мислите, че някаква жена е овца. Окей, овца и все тая. В смисъл, защо трябва да го преповтаряте на други хора, нали, да използвате пак тази дума? Нали? Истината е, че това не ви помага в развитието. Каквито вие думи използвате, това привличате в вашия живот. Пряко го привличате. Препоръчвам на дами, които се чувстват некомфортно и не си харесват някакви неща в тях. Повтаряйте си всеки ден, поглеждате в огледалото и намерете красивите неща във вас. Да кажем красивите черти, да кажем, че си харесвате носа, или си харесвате устните, или си харесвате зъбите, или си харесвате веждите, или си харесвате очите. Все нещо имате, което харесва. Фокусирайте се там. Не се фокусирайте върху това, което ни харесвате. Ако нямате такъв нос, разбирам, ако искате някаква корекция, но ако имате някакви минимални неща, в крайна сметка, защо искате да сте перфектни? Наистина, вложете тази негативна енергия, която чувствате към вас, към това, което ви харесва. И вие обръщате фокуса и повярвайте ми, автоматично ще станете красиви. 100%. 100%. Ако вие всеки ден се поглеждате в огледалото и казвате, оле, колко съм красива, днес си харесвам лицето, днес нямам нито една пъпка, или днес имам по-малко пъпки, или днес веждите, добре съм си нарисувала веждите, или пък добре съм си сложила спиралата, или добре съм си нарисувала очите, или добре съм си нарисувала скулите. Не знам, нещо има във вас, което вие днес сте го харесали. Или много си харесвам дрехите. Нещо трябва да си харесате във вас, за да можете да натрупате тази позитивна енергия пряко към вас. Между другото, да кажем, се казвате, оле, то стомах. Вие автоматично привличате какво? Болести и още нещо, вие не се чувствате комфортно във вашето тяло. Знам, че не сме перфектни, аз нямам перфектно гладък стомах, да, лесно ми е, че съм малко по-слабичка, но няма значение. Аз не влагам енергия в местата, които не харесвам. Ако прекалено много ме дразнят,
аз го променям. Ще започна да тренирам, ще започна да направя някакви промени. Но няма да седя всеки ден да гледам и да си казвам, че съм зле. Не го правете и вие. Не си позволявайте да се държите така с вас. Трябва наистина да имате уважение към себе си, да използвате добри думи, дори и вашите родители да не са ви ги използвали. Моя брат винаги го отнасяше от баща ми и той винаги беше най-лошия, изобщо нищо не може да се справя. Нали? Той просто си го обиждаше реално, но той защото искаше да го стимулира. Но истината е, че той не го стимулираше, той му снижаваше самочувствието. И той, брат ми, в един определен момент започва да вярва, че той не заслужава или че не може. А той може и той заслужава. И ако вие сега ме гледате, аз сега ще съм вашата майка, ще ви кажа, вие заслужавате всичко хубаво. Вие сте точно така, както трябва да сте. Ако имате някакви неща, подобрете ги. Не се обиждайте. Нито сте глупави, нито сте не знам какви. Изкарайте или не сте компетентни, изкарайте всичките тия негативи от главата си и започнете да казвате кое точно ви харесва във вас. Да кажем, аз се харесвам, че съм много комуникативен човек. И знам, че до края на живота си аз съм комуникативна. Аз обожавам комуникацията с хората, обожавам дълбоки, да кажем, разговори. Обожавам да говоря. Това обаче не винаги е добре. В смисъл, някой път също трябва да замълчим. Но това не значи, че аз ще се фокусирам защо Александра говори толкова много, не знам се какво и няма да си налагам някакви лоши чувства спрямо мен самата. Или да кажем, аз съм много ниска и сега до края на живота си ще съм ниска, ама все пак такъв е живота. Мисля, приемам съм такава каквато съм. Има много неща, които ние наистина в ежедневието или си казваме, не може да се справим с това, не можем да се справим. И аз не можех да се справя да кача видео в YouTube, но качих видео в YouTube. Дали? С абсолютно всичко можем да се справим. Думите, които използваме, изреченията, които говорим, начина по който говорим, имат значение. Моля ви, мили дами, надявам се, ако ме гледате, защото понякога чувам много дами да псуват, какъв е смисъла? Тази негативна енергия, която излиза от устата ви, това всъщност е наистина не само думи, то е енергия, то е вибрация. Не го предавайте на другите. Предавайте красиви неща. О, гледай какво красиво цвете, гледай какви красиви цветя, гледай каква красива врата, не знам... какъв красив телефон, каква красива камера, нали? Всичко, което виждате, вие може да го обърнете. Ако вие се фокусирате постоянно в този перфекционизъм, това всичко да е перфектно, вие ще забелязвате само какво? Нещата, които не са перфектни, а другите, които са добре, които са красиви, вие не ги забелязвате, защото вече фокуса ви е сменен върху негативното. Ако ще разберете нещо от това видео, най-важното е какви думи използвате. Думите са много важни, думите пренасят вибрация и каквито думи, каквито вярвания вие казвате за вас самите, те се случват. Определено имаме някои неща, които са ни преначертани. Пример да ви дам. Аз съм си правила няколко хороскопа. В моя хороскоп и в двата, и в китайския, и в нашия хороскоп излиза, че имам карма с деца. Това не ми пречи да направя всичко възможно да имам деца. Да кажем, вие имате карма с връзки или с карма с професия, не значи, че няма да имате. Между другото, една астрологка говореше за Доналд Тръмп, че той всъщност по картата е имал някакви проблеми с финанси, проблеми с вярвания. В крайна сметка, кой е Доналд Тръмп?
Бившият президент на Америка, повярвайте ми, той няма липса от пари. Убедена съм, че няма липса от пари. С всичките тия връзки, които има навсякъде, никога няма да остане без пари и винаги може да направи пари. Така, няма значение каква ви е кармата в живота според гледачка, според астрологка. Между другото и аз гледам карти по Бадзи, това са китайски хороскопи. Това не означава, че не подлежи на корекция. Всичко, абсолютно всичко вие може да промените с думи и с нагласа. Най-вече с нагласа и след това с думи, нали, ако не преповтаряме старите програми, много е важно. Така, мили дами, благодаря ви, че ме гледахте. Ако има и мъже, благодаря ви, че ме гледахте. Надявам се, съм ви помогнала. Използвайте позитивни думи. Препоръчвам видеото на Елезар Хараш за силата на думите. Много е важно. Между другото и на английски има много видеота как нашите думи влияят. Между другото имаше Джон Кехой, той също за позитивните утвърждения. Между другото има онлайн книга и слушайте я и променяйте речника си. Най-красивото нещо, което ми се е случвало, когато аз започнах да си променя речника. Изведнъж нито една дама не беше, не знам какви думи използвах, нито един мъж не беше, не знам какви думи използвах. Така че наистина речника ми е изчистен и аз се гордея от това и страшно много ми е помогнал. Така, късмет, целувам ви, до следващия път. Чао, чао!